боди арт изкуството е да имаш желание да рисуваш. Малко трудно се рисува върху човек, защото човека мърда, но девойката Марина е много добра. Много съм доволна от нея. И общо взето няма нищо сложно, трябва търпение, време и материал. Връзката между боди арт изкуството, рисуването на голи тела и модата. И всичко се прави в името на красотата. Идеята дойде от там, че това нещо за първи път се прави в България, че няма друга такава фирма, която чрез боди арт така да накара дрехите си да оживеят един вид, нали, защото това е специално целта на цялото мероприятие. Нали, всеки може да облече един модел, да го накара да се разходи, но това да бъде нарисувано върху голото тяло, според мен е нещо, което е нестандартно, нещо, което, в смисъл, такава е мисията на самата фирма. Всеки човек, който се интересува, чете и гледа, знае, че има връзка, татуировките, нали, те символизират, нали, в крайна сметка нещо. За нас боди арта в случая символизира дрехите и това, което правим, тъй като за нас е изкуство. Боди арт е възникнал преди много време, още в древността. Има ли нещо свързано с племената, които са се изрисували и по какъв начин се е променил заедно с модните тенденции с години? По какъв начин се е променил? Ами тогава, доколкото, нали, съм запозната и съм чела, те са рисували неща, които за тях са олицетворявали нещо. Нали. За нас фешън индустрията в момента е представена по този начин и тя олицетворява фешъна в момента. А представите ли си как в бъдеще момичетата ще излизат вместо с дрехи с нарисувани тела? Ами да, защо не, стига да бъдат достатъчно разкрепостени за това, нали, тъй като не всеки е така широко скроен и отворен за такъв вид начинания. Това може ли да бъде един вид еволюция в модата и дизайнерите да наблягат повече на модата върху голо тяло? Ами, възможно е, да, но в крайна сметка, нали, всички ходим облечени, така че рисунките трудно, нали, така се и продават в крайна сметка. А какви са тенденциите за това лято? Ами, за това лято тенденциите са цветове, нали, преди всичко да са пъстри, да са свежи.